Бихте ли останали в къща балон? Ние останахме за една вечер и бяхме толкова очаровани от мястото, че искаме да се върнем отново. А сега нека да ви покажа какво представлява балона и какво има всъщност вътре. Първо влизаме в ето тази част, където си оставяме обувките, има си футиолчета, най-различни одеяла, а тук е спалнята. Мястото има напълно оборудвана кухня и всекидневна, където също можете да седнете, да си изготвите и да използвате, а това е караваната, която е до всекидневната. Ако случайно ви стане студено, можете да се преместите долу в караваната. Има си тоалетна и баня. А в банята имате и топла вода. Ето така изглежда двора. Той е просто огромен. А това място, което виждате, е за лятно кино. Ние всъщност си направихме кино, но вътре в балона. Играхме ето тази игра и всъщност гледахме звездите, защото се виждаха прекрасно. Просто незабравимо преживяване, със сигурност ще се върнем обратно.